с бурни аплодисменти ги посрещаме. Толкова настроение внасят те веднага в едно празнично студио, но от българско по-българско. С средногорски игри тръгваме днешното наше предаване. Фолклорното предаване на Национална телевизия СКАТ. Добре дошли, казваме, за да сме заедно в следващите 2 часа на нашия ефир и по повод 1 ноември, Деня на народните будители. Днес ще се опитаме да бъдем максимално близо до автентичното начало. И заради естетиката в българския фолклор, и заради предците ни, които са го създавали през дългия му живот, и в памет на онези, които са оставили незабравими образци. Средногорските игри с музиката на Петю Кръстев, хореографията е на Евгения Гранчарова, а в тях се разиграха първи танцорите от фолклорен танцов клуб «Лилия» при Народно читалище Бачо Киро, 1945 София. Ръководени от доктор Евгения Гранчарова. Нашият доктор, сигурно се досещате, е в сферата на фолклористиката и той е заел мястото си до мен. Добре дошла, казвам веднага. Добре заварила. Жени, приятелко, здравей! Здравей, Галя. Че сме заедно и че можем и да си поговорим, и да поиграем, и да попеем, и да споделим и мъки и неволи, както се казва в народното ни творчество, пък и големите радости, които ни съпровождат. Веднага до нас е Момчил Чалъков. Камера, виж го. Компира. Самоковския. Му викам аз. Дали така, приятелю? Така. Един от групата на Шаро. Отдавна не сме събирали цялата група, ама в такива дни на разделение ние правим точно това. Ние се събираме и сега по 2, по 3 ще идват в няколко предавания, докато накрая цялата група на Шаро дойде тук. Той, Момчил, е танцор при Жени Гранчарова. Той е певец и е секретар на Народно читалище Васил Левски, 1937 в село Алин, община Самоков. И аз сега 2 в хор, а и всички вие, добре дошли! Добре заварили. Ау, що така бе, хора? Хубаво заиграхме, а нямате сили. Какво става? Дано бъркам. След малко ще ги видите, ще ги усетите, ще ги почувствате. Днес, по обещаното в предварителния анонс, срещаме тук шопи от високото и шопи от ниското. И веднага ще назова гостуващите, за да знаете кои са тук и кой ще ви пее и играе. Танцов състав Русаля при Народно читалище Мироско Райчев, 1927, село Горни Богров, и фолклорен танцов клуб «Лилия» при Народно читалище Бачо Киро, 1945 София, с художествен ръководител Евгения Гранчарова. Певците Ваня Трифонова, Николай Тодоров, Валентин Никифоров, от село Кладница, Пернишко, Иванка Бикова, Стефка Дудина, Момчил Чалъков и неговата женска фолклорна група при Народно читалище Васил Левски, 1937 село Алино, община Самоков. Момичета, вие сте същите, каквито се появихте някъде преди сигурно 16-17 години. Изправете се, елате пред микрофона. По-смело погледнете тези лица. Припомнете си ги как изглеждаха тогава. Абсолютно същите са, нищо не се е променило. И чуйте акапелната "Засвирил Йован", за да се потопим в следващите минути в песенното богатство. Засвирил Йован по планината, леле Йоване, кован гайта
Lele Jovane, kovan Gaetane, zasviril, milno zaplakal. Lele Jovane, kovan Gaetane, žalno zasviril, milno zaplakal. Lele Jovane, kovan Gaetane, kada si mi starale male. Lele Jovane, kovan Gaetane, kada si mi starale male. Lele Jovane, kovan Gaetane, kada si mi, kada si mi. Lele Jovane, kovan Gaetane, kada si mi, tu kada si mi. Lele Jovane, kovan Gaetane, kada mi brkneš u desna pazda. Lele Jovane, kovan Gaetane, kada mi brkneš u desna pazda. Lele Jovane, kovan Gaetane, kada izvadiš ljutata zmija. Lele Jovane, kovan Gaetane, kada izvadiš ljutata zmija. Lele Jovane, kovan Gaetane. 1 ноември, денят на народните будители, просветители, книжовници, революционери, съвременни будители. Още през далечната 1909 неофициално в Пловдив започва да се чества този ден. От 1922 с указ на правителството и с закон 1 ноември е обявен за национален празник на българите. Идеята е на Стояно Марчевски, министър на просвещението в правителството на Александър Стамболийски. В прокламацията за Деня на народните будители четем: нека денят на Свети Йоан Рилски се превърне в Ден на народните будители, в празник на големите българи, за да събуди у младите здрав смисъл за съществуването и интерес към дейците на миналото ни. Днес, повече от всякога, този празник ни е нужен. Той ни казва, че не благоденствието на отделни индивиди е цел на съществуването ни, а благоденствието на един народ, на една здрава общност, която се подчинява на общоприети закони и гради настояще и бъдеще, на основата на отдадени жертви и героизъм в миналото ни, в борбата за оцеляването на нацията. И всичко в името на една България, прекрасна, силна, несломима, горда и непобедима. Върти се колелото на историята и напомня звуци и песни от миналото, от изворното, от чистото и неподправено. Слънце се раде надвело. И слънце се раде надвело, и се
едно особено разнежване усещаме дълбоко у себе си, когато слушаме тази чиста алинска песен. Сякаш отгоре от високото, жените запяват и запяват по начина, по който те са пели в младежките години, жени. И е толкова ярко присъствието на тази песен в навечерието на 1 ноември, Деня на народните будители, и е толкова жив празник в нашето студио. Ти как се усещаш? Аз първо искам да кажа, Галя, че много се радвам, че имаме възможността да гостуваме по повод Деня на народните будители. Знаем всички, че това е един от най-значимите и най-обичани български празници, свързани с духовното израстване на поколенията. Ти вече каза много хубави думи за всички будители, за просветителите. Аз, гледайки тук залата, как сме се събрали всички, ми се иска да кажа, че будители са хората, които пробуждат към дадена кауза. Нашата кауза е българския фолклор. Тук всички сме се събрали хора, които обичаме българския фолклор. И това е нещо много ценно, което трябва да съхраним и да предадем на следващите поколения. Веднага, след песните, които прозвучаха, нека продължим с танц, за да запазим това празнично настроение, което ни е обхванало в този ден, в този час. Дано и вие го усещате по същия начин. А за танцов клуб Лилия можем да говорим толкова много, но по-добре е да се наслаждаваме на изпълнението. Еньовите китки с народната ни музика, с хореографията на Евгения Гранчарова ни водят към празник.
на Балкан Фолк за прекрасната музика, която прозвуча. Сега новини и реклами и веднага се връщаме обратно в студиото. Продължаваме от българско по българско фолклорното предаване на Национална телевизия СКАТ. Тръгнахме сега с младежките игри и задявки, а Русаля, какво хубаво име, се разиграха с народната ни музика. Хореографията, както се досещате, е на Жени Гранчарова. След малко ще заговорим и за Русаля, и за Лилия, но в момента, докато наблюдавах тези танци, усещах яркия темперамент, онова, което ни води в танца. Се сетих за една голяма загуба. Загуба на ярка личност в фолклора ни, в читалищното дело. Загубихме Дора Шопова. Един голям приятел на нашето предаване. Дългогодишен секретар на Каравеловското читалище, община Карлово. Вчера земята е погълна. Тя тръгна по пътя си към отвъдното. Как ми се иска само за броени минута-две да се върнем към онова предаване, в което се срещнахте с нея и я усетихте. Колеги от апаратна, моля. Гледайте.
Българио, родино мила, родино скъпа, не се предавай, не се плаши от нищо ти, не се предади толкова години, една ли бе или пък две, цели 5 века в изтизание и мъка, в кланета и терор ти бе. И сега ще оцелееш. Трябва, ако с нашите усилия, положени за теб и твоята правда, не оцелееш, то надеждата една остава в нашите деца и внуци. Хей, дечица, обещайте и помнете, в бъдещето утре принесете и достойно поемете на предците наши светлите завети. Борете се с достоинство, както вашите деди в турско окупано робство. Доре, годината беше 2016, сякаш е било вчера. Чувахме се понякога и почти всеки ден. Живеех с нейните тревоги, а тя беше един неуморим революционер. Търсеше справедливост, чистота, докато инсултът я покоси. Доре, аз знам, че твоите внуци в Америка, те, които учат и гайдата, и кавала, ще продължат делото ти. Защото онова, за което ти се бореш и отстояваш, и в най-тежкото време на наводнението, когато заедно с любимия съпруг поемахте водата от читалището и се мъчехте да го съхраните, да запазите сухи и невредими библиотечните книги, всичко това ще продължи във времето. На Дора Шопова ще кажа мир на праха. Горе. Ще продължим да обсъждаме несправедливостите в Карловския регион. Доре, изчакай ни. А ние от тук сега ще продължим с песен и нека видим нашите жени отново, защото тук е другата голяма чистота в песенното звучене, така както хореографа и танцорката Дора Шопова обучаваха поколения наред в народните танци. Сега виждаме жените на Алино. Едойчине, е вреден юначе. Едойчине, вреден юна, вреден юначе. Едойчине, вреден юна, вреден юначе. Едойчин коня студна вода пой, и студна вода пой. Едойчин коня студна вода пой, и студна вода пой. Полунощью мала гради, и умала градина, и сред полунощью мала гради, и умала градина. Sabia se dojčino gledu, i dojčino gleduje. Na sabia se dojčino gledu, i dojčino gleduje. Na jasna dojči meseči, i dojči mesečina. I na jasna dojči meseči, i dojči mesečina. Толкова красота има в тази изворна песен, жени. И понеже първата част на предаването наситихме станците, пък не казахме нищо
за Русаля, за Лилия. Ако трябва с няколко думи да заговорим за тях. Ами, ние сме представили по-подробно и двете читалища в твоите предавания. Танцов клуб Лилия е основан още 2006 година. Много се радвам тогава, че приех поканата на секретарката на читалището Мариана Тончева да основеме този клуб. И от тогава са минали вече стотици танцори. Имаме много богат творчески живот, много сценични изяви и фестивали. Танцов ансамбъл Русалия от Горни Богров. С тях аз съм свързана още от детските години. Аз също съм израсла от там, тяхна възпитаничка, след което поех състава. Има богати традиции в издирването на старинни образци, в тяхното претворяване на сцената. И много се радвам на това добро сътрудничество, както и с читалището, начало с Момчил Чалъков в Алино. Трите читалища много добре работим съвместно. Ние празнуваме заедно, и на Коледа сме заедно, и на Великден, на събора сме идвали в Алино, гостували сме в Горни Богров на събора, на празника на Бачо Киро. Ние се учим от нашия опит, предаваме си едни на други. Много полезно съвместно сътрудничество и трите читалища имаме. Аз много се радвам, че така непрекъснато обогатяваме нашата дейност. Момче, ти не се ли умори вече? И пееш, и играеш. Още не е запяла, ама видяхме и на Дудуче да свири. Ама Галя, яй, че запоем, ама се уморих вече. Айде. Играях, и че поем и оно, че ми стане коджа, ама да видим. Да видим сега. Па да видим. Ето, сега е момента да изведем пред микрофона любимеца на Гралци и не само Николай Тодоров. О, как обичам да си говоря с него, както и с Момче, и се оговорихме всеки да си приказва на архаичния език, с диалектизмите. Ние се разбираме много добре, защото и аз съм граловка наполовина. Ясно е това за всички, така че проблем ние нямаме в това отношение. Ники, добре е дошъл отново при нас. Много грамотно ми отговаряш. Какво да ти кажа? Да кажи нещо, с което да ни впечатлиш, да ни изненадаш. Как върви живота в пернишкото село Кладница, Ники? Като навсекъде. Трудно. Как? Трудно. Трудно? Кой как си я нареди? Некой бута повече, некой бута по-малко. Я питай Пепи Димитров. Погледнете камери, това е личният акордеонист. Веднъж, когато се появи при едно от гостуванията, майче беше първото, казах: съпругата ти много да внимава, защото носиш толкова чар, че от тук нататък край. След тебе жени, а то мъже. И какво е това, бе, Пепи? Какво е това, Ники? Как се намирате вие? Да е спокойна. Тя да е спокойна. Защо? Че нема го украдне никой. Да. Така ли? Ма много сте сигурни вие и двамата. И се поддържате, и се подкрепяте. И за къде и как участвате вие заедно през тази година? Ти защо работиш заедно с групата на Алино? Какво общо имаш ти за Момчил? Имаме общо и песента ни обща. И сега? Към песен ли да вървим? Давай, айде, че ги забравиме. Аз като знам колко песни имаш на брой, я да видя сега какво си ни подал. Така. Дълъг списък. Една ми писмо пише. Какво хубаво заглави. Ти женен ли си? Не съм. Ще се жениш ли? Че се женя. Кога? Кога получим писмото. Той и колегата отговорен оператор и инженер Иван Банчев. Така отговаря, като го питам, няма ли да се жениш? Той вика: да. И край отказва. Песен да чуем.
пише и мене ме кани. Ела либе, ела у град Перник да работиш и празники делни. И да ми купиш пудра и помада, та да съм ти либе по-млада. Та да съм ти либе че ми купи здравило, белило, та да съм ти либеле по-мило. Та да съм ти либеле Жени веднага споделило, като ми запява така и аз настръхвам. Едни настръхнаха, други умряха от смях, както се казва. Ето ги и сега, тук при нас празникът е силата си. Да, песен е много дълга. Тя има почти за всичките села. Около Витоша по Пернишко. И така, като подкараш до края на седенката, всичко върви както си му е реда. Да. Как намираш този съпровод на акордеона? Ами, мен много ме впечатли орнаментиката. Аз затова, нали, казах, че настръхвам. Всички знаем, че когато има инструментален съпровод, много повече възможности има за орнаментиране, за украсяване на песента. Обогатява се мелодията и тогава певеца може да изрази своите индивидуални качества, вокалните умения. И видяхме едно прекрасно изпълнение от
Николай, което много ни впечатли всички. И песента, разбира се, с това съдържание, така много приятна за слушане и поздравявам. Ники, ти ли си най-добрият галовски певец? Аз съм най-добрия. Кой е по-добър? Кой е казал? Не знам. Може да има некъде некой. Ами те Лукарски. Той скоро идва тук. Ами ако ги съберем заедно. А леле, викаше баба ми от Прибой Радомирско. А леле, какво става? Я кане, моме, кане, да чуем сега. Кошуля кроила, пая грешила, затова е мене заницата блага, преницата къса, затова е мене заницата блага, преницата къса. Чело на брачело, лице потевнело, пустите ми дружки, помада правили, пая грешили, затова е мене чело на брачело, лице потевнело, затова е мене чело на брачело, лице потевнело. Думай на баща ти, думай да те дада тебе за мене ка. Думам лудо, думам и мама ме дава, и тата ме дава. Ама я те не чемо, ти си сиромак. И мама ме дава, и тата ме дава. Ама я те не чемо, ти си сиромак. Разиграха се и нашите танцори, много танцори, но и много певци в днешното празнично предаване. Една песен на Снежето Витанова ме преследва из региона, за това след мъжкото звучене веднага отиваме към жените на Алино. Заповядайте, скъпи наши, че вечер ми иде ще звучи сега. И те са веднага готови, поведени от Момчил Чалъков. Слушаме. Вечер ми иде, мори, тъга ми пада, мори за първолиме. Тъга ми пада, мори за първолиме, мори за Костадина.
Таки, уморен ли си? Може ли веднага да подадеш верния тон за поредна песен, че гонят ни новини и реклами, а абре вие, момчетия, е такова популярно песенно заглавие и Валентина Деспотова ни е дала тази песен. Я да чуем, Алия, си кажи. С песни и танци. Чакайте ни. Заслужени гръмки аплодисменти в студиото на От българско по българско. Ваня Трифонова пред микрофона. Сега трябва
на това място непременно да отбележим, че една кръв тече в жилите ви. Не бива да пропускаме, нали, Жени? Това е твоята племенница. Добре, но внучката ти пък игра преди малко. Сега не я виждам в момента, но вероятно ще я видим в по-късен час, когато всички се наловим на хорото. Говорим за приемственост в фолклора ни. Много е важна приемствеността в нашите занимания, защото това, което сме наследили от нашите предци, трябва да го съхраним, да го предадем на следващите, които идват след нас. Аз съм много щастлива, че успях тази любов към нашите традиции, към фолклора, да я предам на хората и в моето семейство. Ваня, тя от малка е с нас на сцената по всякакви участия. Радвам се, че сега пък внучката ми проявява интерес. Тя също е с нас навсякъде. Хубаво е да има някой след нас да ги съхрани. Ваня, ама ти дойде като чучулига на Елена Бошкова и беше много малка. Преди колко години да е било това? Около 16 години. Да. Сега на колко години си? Да, почти 33. Това хубава възраст. Докъде я докара с песента? С песента сме наприли виотливи малко, но напоследък все по-сериозно се захващам с музиката по професионален начин. До сега винаги е било просто хоби, нещо, което е било част от живота ми във всяка една секунда. Не случайно на тоалетната на вратата има нарисувани едни нотички, защото там се пее постоянно. В кухнята също се пее постоянно. И много ми се искаше някакси да продължа да се занимавам по един по-близък до сърцето ми начин, а именно не просто за мен. Защото в крайна сметка с чучулигите съм пяла много години и все още пея, макар че съм прекъсвала по няколко години заради това, че съм живяла и учила в чужбина. Но някак си все се връщам към музиката. По едно време почти се бях отказала, докато не срещнах моят мъж, който ми е огромен фен и той всъщност ме подтикна да продължа отново да се занимавам с това. И така тази година се опитах да участвам в Пирин Фолк фестивала в Сандански, който беше едно голямо школо за мен. Много беше вълнуващо, но в същото време аз в последния момент реших на тази стъпка, защото до последно бях неуверена, че не съм готова, че това нещо е твърде голямо за мен. Някакси тази неувереност цял живот лекичко ме е преследвала и ме е дърпала назад, но се опитвам да я преборя и всъщност това беше първата крачка по този път на борбата с мен самата и това беше първият път, в който всъщност не треперех цялата като лист, когато излязох на сцената. Да, имаше вълнение и притеснение. Всичко, което е една прекрасна сцена като тази, нали, предизвиква у един изпълнител, но всъщност вече се чувствам малко повече в свои води. И нямам търпение наистина тепърва да започна да показвам какво мога, да започна да контактувам с публиката малко по-редовно и на по-големи сцени, надявам се. Което означава да бъдеш непрекъснато тук при нас и да гоним заедно професионалното начало. Тръгнала ми е Стамена, ще бъде поредната песен. Слушаме те, Ваня. Избирайте
Погледахме се с Момчил, не знам дали сте уловили нашия поглед един към друг. Кремена Станчева, нашия скъп приятел. Даже имаше рожден ден преди няколко дни. Как спонтанно идват нещата. В такъв празничен ефир в навечерието на 1 ноември, Деня на народните будители. Благодарим ти, Ваня. Благодарим ти. Благодаря, за мен беше удоволствие отново да бъда тук с вас. Това е подиума. От тук можем да изговорим, да изпеем всичко, да заиграем заедно, приятели. Вижте сега какво се е задало. Трио Дервенджи. Проверих много внимателно. Дервен. Проход. Дервенджиите ще го опазят. Николай Тодоров, Валентин Никифоров и Момчил Чалъков застават. Трио пред двата микрофона и дори в момента се наговарят какво ще правят. Аз знам, че слънцето ще зайде веднага. Първо ще ги изненадаме с една капелна. Това е! В момента трябваше да се роди новата идея. Пак изненадам и да ги чуем. И събрали се момите, сладие сламбери, кутие, кутурма, свилени гайтан да плета. Спроти стредана, преда, сладие сламбери, кутие, кутурма, свилени гайтан да плета. Укалина довица, сладие сламбери, кутие, кутурма, свилени гайтан да плета. Това беше изненадата. Акапела. Добре, ама слънцето трябва да зайде. Сега ли? Оно, че зайде. Оно зайде отдавна. Че заоди сега. Сега ще зайде. Како замана стана Илио леделио, жаби делбада деля Илио леделио. Назадите момите Илио леделио, на бабите гене Илио леделио. На Илия се падна Илио леделио, баба не да гърбава Илио леделио. Сега догаѓа баба Илио леделио, седно којорава Илио леделио. Она си годеше Илио леделио, мучили беде, плачи Илио леделио. Сега, както така тримата сте се подредили горе на високия подиум, както сладко си пеете, да ни кажете кой какво е работил през годините. Не ме гледай лошо. Лошо ме гледаш, Ники. Ама 100 пъти съм ти казвал. Какво? Какво работим?
Всеки различно Всеки път ме питаш и аз всеки път едно и също. Така ли? Как пък не И ти съм не си запомнила? запомнила. Ама те и хората сигурно не са го чули, не са го разбрали. Чугунчета ли сте вие, пернишки? Па да. Аз съм работил металургия. Момчил е работил по селското стопанство, а Николай по-така готвач, по администрацията. Най-различно работи сме работили. Какво? Я, това кой го е направил? Това са жените. Това са жените. Алинските жени. Да. Бабите латарино така не са. А ти каков готвач си? Де готвач, сега не съм. А какво си? Сега съм в държавната администрация. Я. Той си намерил най-хубавото местенце. Слушат ли те там, като им вревиш? Нямаме време за песни. Много работа. Имаме и песни няма. Момчиле, ти си се нагласил като чорбаджия, бомбазин. Ама чорбаджия е много земя работи. Така. А картофите? Не може да ме дойде ред да оратим. Що? Кой ти Павоти пречи? сме коджа и не може това, он не доде си изкаже я. Он вале не чеше нищо да каже, сега не можеш да му вземеш микрофона. Я, продължете и какво добре ли ви е? Кога е по-хубаво? Когато си в държавната администрация или когато си пееш песента и как така ходите тримата заедно, пък и с алиенските жени, като тръгнете и с танцорите на Жени Гранчарова и какво се получава? Па стая си много убаво. Идеме на полето, работиме па учиталището, па поеме, па фестивалите, така. Те там нещо се Они се изговарят. на депайпа. Да? Какво да правим сега? Да поеме. Разменихме песните, сега че изкараме Слънце, зайде вече. До своя е редо. Това земляците, ако не ни объркат, да не можеш да си намериш пато. Музика. Слънце зайде между две планини, юнак легна между две девойки, между Данка и между Дамянка. Ай, между Данка и между Данка либи, Дамянка не либи, я она го с пръстен побутнуе. Либи мене, бе, младо юна,
Ами, за да се върнем обратно в студиото и да сме с песен на хора. Отиде Момко в ливада, една от най-хубавите песни на Валентина Деспотова. Ето това изпяхме сега. Изпяха го алинските жени, а Момчил се отделя от тях. Аз ще извикам и Иванка Бикова, за да дойде да ни разкаже накратичко за това, откъде и как вземат сили тези женици. Да, годините напредват. Те не ни щадят, не ни жалят, но ние имаме сили за песен. И имаме, дето казваше баба и щях за песен. Така ли? Да, така е. Само Бабалинк липсва от групата. Дали ни гледа сега, момчиле? Па не ни пропуща. Здравей, бабо Линке! Здравей! И другия път да дойдеш непременно. Баба Гюлка и тя някъде отгоре ни чува и ни вижда и ни усеща. И как ни се радва сега. А ние се радваме на внука ти. Момчиле, кажи. Галя, радват се, баба вика, сега я поях и долу с гюлето ви водиме, показуваме ви, сега вие продължавате. Ние нашето сме си изкарали. Те ние сега па дойдоме да покажем, що сме научили, що са ни предали. Кажи, Ване, кажи ни нещо за тези женици. Толкова са хубави, сякаш младостта е останала от тях. Може би това идва от съживената песен. Тези жени са много редовни на сбирката, дето правим в Алино. Събираме се редовно, отдавна са у групата и така с желание... Ходиме. Да, идват и идваха да научат от по-старите и така си остана и те още се бориме и държиме. Вижте какво става сега. Иванка Бикова, Стефка Дудина, Момчил Чалъков. И ние ще запеем един от вариантите на Ветер вее, на Славка Сакутова, която ще поздравим в момента и ще й кажем, че и нея очакваме да дойде тук при нас. Bayrak o Damjan Çoyuna
минути до края на днешната ни среща. Ние сега отиваме на Мегдана, там ще бъдем всички, ще бъдем събрани наедно. Какво ще се случи накрая? Жени е посветила хореографията си на Алино, музиката е народна, но началото принадлежи на ансамбъл Българен, на Христо Димитров, нашите големи приятели. Те са там. Мегданското ще вдигне всички на крака, първи ще заиграят танцорите на Русаля и ние ще се наловим на хорото заедно с тях. Настройвайте се сега! Сега отиваме към мегданското музика.
Нали, елате. Ето така става на Мегдана. Ние заиграхме мегданското, а сега всички ще се наловим ръка за ръка на доктор Евгения Гранчарова, доктор фолклорист. Се пада честа да закрие днешното празнично предаване, посветено на 1 ноември, денят на народните будители, след което всички ще бъдем заедно на хорото. Да. Жени! Скъпа Галия, сърдечно благодаря за поканата да бъдем днес твои гости. За всички нас беше чест и удоволствие да танцуваме, да пеем, да покажем това, което сме наследили. И нека всички нас продължи тази голяма любов към фолклора да ни води, да ни стимулира. И защото е особено важно и ценно това, което сме наследили, да може да го съхраним и да го предадем. Това е с особено голямо значение днес и трябва да го направим. Ние сме длъжни към нашите предци, към нашите будители, които са ни стимулирали да стигнем до тук. И пак ветрове ще веят, както казва поредното, последно заглавие в празничната ни програма. Песента ни дала Славка Сакултова, на нас не ни остава нищо друго, освен да я допеем и да я отнесем във времето. Хайде всички, заедно с нас на хорото! Хайде!